Здравейте, казвам се Любо и се занимавам с конструиране на огледала по идея на Николай Козирев, руски учен астрофизик, както и на съвременните руски учени по техни идеи. Това са спиралвидни конструкции на вид алуминий на обороти половина, но има всякакви модели, както и хоризонтален хармонизатор, който е тип цилиндър, легнал хоризонтално с легло с механизъм в него. Ще обясня принципа на действие на алуминия върху физическото тяло, чисто физически, без хипотези, без нещо недоказано от науката. Как действа алуминия върху човешкото тяло? Алуминия е метал в света, признат с най-силно отразателни свойства. Всичко отразява, съвсем малко поглъща. И затова от него са направени огледалата на телескопите, както и на Хъбъла, от силно полиран алуминий. Вътре в съоръжението той е върнато. Той се явява върху нас като леща. Той събира нашата разпиляна енергия, а няма човек без разпиляна енергия. Като я фокусира, я връща обратно в тялото и се опитва да ни прави по-пълни, по-цели и по този начин ни качва концентрацията. Болните органи, нехармонизираните, на които нещо не има окей, те също са с разпиляна енергия. Не, че им липса, просто има разпиляна енергията и огледалата по същия начин връщат обратно като през леща, събирателно в органа, като балансират по най-здравата част от тялото му. Като започват там на местото, на което изравнява и не е окей, започват да се усещат реакции. Примерно затопляне, изстудяване, мръгучкане, боцкане. Те са много видове индивидуални реакции. Процесът не трябва да се прекъсва, защото той в момента лекува и ще прекъснем лечението. До минута-две местото е хармонизирано и вече няма да се усеща нищо. Просто все едно не е от вашето тяло толкова добре хармонизира. Въпросът е да го подхване. Прикрепвам тези видеоматериали като линкове, с които ще се запознаете по-добре как действат тези огледала, както и отзиви на хора. Имам и група, която и група е във Фейсбук, огледала на Козирев. Там на линка ще се запознаете в групата много по-пълно с нещата. Както и от YouTube канала също имам канал на YouTube с огледала на Козирев.